Смешно е. Да. И здравейте, хора, днес ще правим Нисао Ригвай челендж. Нисао Ригвай челендж. И така. Виждам, раздвоявам паш другото. Някакво, все едно виждам очи през очите си. Някакво, не мога да го опиша просто. Не мога да го опиша. Имаме, значи, две чаши на Кока-Кола от Евро 2012. Е, пай си стартичите си. И втора такава чаша. Слагаме ги тук. И сега в този клип ще ви покажем как да си отворите колата. Значи, слагате се и така на маста, защото ако ви в краката... Първо трябва да разтръскате обилно хубавичко. Да. Ако ви, на... ако ви в краката, може да ви намокри. Тя е много мокра, бе. И сега въртите от насам. Насам, нали? Да. Пътите си. Аз с колелото, бо я съм ми разкочил. Не, бе, пази. А да им кажа, мали. Окей, бе. После. Ако не, тук направи се изненада, зуби. Изненада имаме. На кранка. И сипвате лекичко. Лисим, бе. Така, шо безгазираш още, бе. Газирък. Газирък. Не, ай на здраве. Родна ли бе? Я чакай. Точно, гледай. Глей, точно. Но те е малко повече. Чакаме, нека си ще пиеме, бе. Или? По принцип така трябва. Аз го сещам как ми идва от сега. Е, тук ми е. Глънък малко ми влезе в носа. Първа... Ааа... Много се надух. Аз ще да пия на екс. Чакай малко се натисна да излезе. Не я, бе. Че там слънце не огрява. А ти гледал ли ще го този клип? Един как се оригва супер силно. Не. Значи, да, няма се оригваме. Няма... Ето са, тук може да ви го покажа. Ма няма се оригваме като него. Нали? Окей, с втората чаша започвам аз. Ох. Ай, осипи. Заспи. Заспи ми чашата. Заспи. Не, бе, не, не. Да говорим, що слиза надолу. Трябва излиза наяве. А вие знаете ли аз кой е League of Friends? А, да, Дани Влог. Благодаря на Пулсар. Дани Локет. Да, аз от Пулсара ще закупувам, бе. Храчка. Аз много се надух. Мъкни, бе, така ми влиза надолу и не така говори, бе. Много гадно. И сега тук ти е тежко на корема, нали? Не ще. Е, добре, едно... ми говори, брат, защото точно тръгваме ми жизни и ти почва да не говориш и влизаме вътре. Сега ще излезе отдолу. А моите хора ще видите какво ще е селско. Ха-ха-ха!
Ще вижте моята кожа е съска. Може като се ръгнят нас като във вечер, че с нас може като се ръгнят. Не мога, да. Много трета чаша. Я, какво е това? Чаша как скърц. От колата. Много гадно това. Я... От колата. Чакай. Ти какво правиш? Е така, един върх, един, е така. Си добреш, си мъжеш. Спри молната, защото, нали знаеш, че, примерно, като си драскаш това по стената? Като си драскаш по ногтите стената, сеш ли си? Да. И някакво такова усещането на стрих. Да, но гадно, нали? Айде още! Аре, после едно не се смей челен. Ама... За него бръхме дреното лаучелич. Да. Не се оригва челлендж. Тире, трайното лаучелич. Не, да направим трайното лаучелич. Трайното лаучелич. Искаш ли на буката? Днеска. Днеска пак, днеска, днеска, днеска. Аз забрах да си взема GoPro-то в нос. Не, това... Ей, аз забрах да си го зареда, моето можеше да си го взема. Аз съм с телефона долу. Ама ако ходим до нас. Няма ходим до нас. Добре. Вие знаете, че съм шухте до нас. Щом няма да отгоре, значи отдолу става ли? А, ето! Ще пръдна. Давай. Почти. Чакай, беше се насера. Мати тихото. Май се чу. А, не, знаеш как? Че? Да, давай се. Да. Излезе долу. Пак излезе. Три поредни! Три поредни! Оп, четвърто! На Дани най-последния клип го гледайте, той беше с абсолютно същите дрехи. Абсолютно същите. Е, що го правих днеска? Знам. Не прави го оня ден, ама... Майка, няма възможността... За... Няма в кого да се къпе. Ей, как бе? Хора, четвърта часа. Четвърта. Да почваме четвърта. Магистралите на Бойко Борисов се леги и виждал колко дупки има. Знаеш колко се надух, човек? Аз за това ми пия на екс. Малко. Не ми пука. Аба, такова минаха. Последна чаша. Ай, ние трябва да тръгваме, бе. Еба, мани. Сари, чучокът. Да, някакви мъжи жена преди целувка. Не, мъжи да се вригне жената да пръдне. Синхрон. Чакай, накраш и жезе едно такова. Трай, Боб, веднъж трябва да направим, не се... Упърди. Да, не се... Не се насери челендж с Боб. С Боб и три къпички кисло мляко. Щото от млякото ти се... О, Макси! А що, не съм го чул. Правим клип. Не знам. Да. Mm.
Аре. Чакай се, ма. Да. Пак се уръгнах. Тя го помогна. Колко уръгвани направих? 2-3. И то силни такива. Аз събрах едно два комета. А, косата му е червена. Ма не се вижда. Чакай. И хора, това беше то клип. Надявам се да ви харесало. И... Трябва да си изпият чаша. Това, втора чаша ли ти? На тези му е четвърта вата. Аз се пина, като си издукат балон. Аз никога не съм го правил това. Ами, я ръча. Чао.